Здравейте, казвам се Даниел и съм създател на Iris, софтуер за предпазване на очите от вредните лъчи на мониторите. В тази видеосерия си говорим за това какви са най-честите причини да ни болят очите, какви са нещата, които ги карат да ни болят и защо ни болят очите, когато прекарваме по доста време пред компютрите, пред мониторите и другите електронни устройства. През последните 10 11 видеа или колкото станахме си, говорихме за различни неща, като шрифтове, позиция на монитора, позиция на тялото, синя светлина, фликър, почивки и какво ли още не. Но истината е, че дори и всичко да направите като хората, дори да ползвате Iris и да махнете всичката синя светлина, дори да ползвате Iris и да махнете фликъра от екраните си, дори мониторът да ви отстрани на прозореца, да мигате често, да се прозявате често, да гледате надалече и така нататък, и така нататък. Очите винаги ще ви болят, ако имате нужда от очила и не сте си ги сложили. Затова, какво може да направим? Препоръчвам на всеки, точно поради това, да отиде на един очен преглед, при един доктор, той да му сложи там различни размери и такива. Различни размери на диоптер, да го види, вижда ли, не вижда ли, така, да тествате реално дали имате нужда от очила. И ако имате нужда от очила, съответно, да вземете някакви очила с нисък диоптер или пък с малко по-висок. Почти всеки човек има нужда от очила. И чето малко, че нещо, екран се. Буква. Почти всеки човек има нужда от очила и горе-долу, да. Винаги ще е някакъв малък диоптър, дали ще е 0.25 или пък 0.50 или каквото и да е. Отидете, прегледайте се, вижте дали ви трябват очила и ако ви трябват, вземете си. Боже, какво се случва с този екран, бе? Супер странно. Не знам нещо. Ей, при мен явно светлината не е перфектна. Но да. Ще го тествам. Ако нищо не ви помага от горе изброените неща, въпреки че съм почти сигурен, аз, нали, когато започна да чета много за проблемите с очите, имах диоптер 1.5, да кажем. Като имате напред, че моето зрение е било перфектно, като съм бил малък, така че аз нямах проблеми с очите. Впоследствие от новото седене пред компютъра ми се появиха проблеми с очите. Но стигнах до голям диоптер. Отидох на очен лекар, много ме болях очите, сложих очила и започнах да правя всички други неща, които ви обяснявах в предните епизоди. Сега в момента мога да се без очила, понякога път ги слагам, когато нали, усетя някакво напрежение, но с доста по-малък диоптър. Мисля, че или ще са 0.5 или 0.25, което е почти нормално за всички хора. Нали? Аз съм далекоглед, т.е. ми е леко по-трудно да виждам наблизко. Има различни типове, дали ще е плюс-минус там 0.25 плюс 25. Няма значение, но почти на всеки човек зрението му не е чак толкова перфектно. И да, отидете на един преглед, вижте дали имате нужда от очила, но със сигурност не си капете от тези капките изкуствените сълзи, ако ви боли очите. Отличен опит го казвам, аз съм опитал една година това нещо, беше брутално, супер много ме боляха очите, като цяло не, наистина не тръгвайте по този път на изкуствените сълзи. По-добре се, прозявайте, мигайте, нали, почивайте си, има начин. Да, казвам ви от моя опит и тези неща, които ви казах, помагат. Факт е, че когато ходих за медицинско за пилот в началото на тази година, преди няколко месеца, го взех без никакви очила. Тоест, абсолютно тотално перфектно зрение. Но, като ще ходите на такива изпити, нали, ще е хубаво да ви починат очите, защото като ги натоварвате с телефони и такова, те се напрягат и може да ви е малко трудно да фокусирате в ниския диоптър, нали, може да ви накарат да си сложите малки очила. Но, по принцип, ако сте отпочинали, би трябвало да можете да минете някакъв такъв изпит с всички тези типове и трикове, ако през целия ви живот очите са били перфектни, но се бъгнали чак когато сте станали програмисти или сте започнали да работите в офис, опитайте. Опитайте да сложите очила, като взимате очила, точния диоптър да са ви, да са на двете очи да е еднакъв диоптър, нали? Това е важно също така. Да имат антирефлексно покритие,
покритие, за да могат да отразяват светлината и така. Другите неща, хубав монитор, хубава светлина, хубав. Намалявате синята светлина вечер, премахвате фликъра, напасвате светлината според светлината в стаята и така. Пожелавам ви успех! Благодаря ви! Ако искате, може да опитате Iris, да видите как работи за вас, какво прави той накратко. Намалява синята светлина вечер, адаптира се автоматично към светлината във вас, мога ви напомня да си почивате. Мога да направи шрифтовете по-полезни за очите. Това е български софтуер. Нали, аз съм го направил, в момента го разработваме заедно с други хора, екип съм от някой човек, ако търсите дори стаж, работа, може да ми пишете, ако харесате софтуера, може да ни оставите едно ревю в Facebook, в Google, в коментарите, където искате, се радваме, или пък обратна връзка, ако нещо не ви хареса, да ни напсувате, както се вика по-български. И така, харесайте, да знам, канала тук, абонирайте се, камбанка, ала-бала, каквото има. И така. Благодаря ви, че останахте и изгледахте тези клипчета до край. И да, каквото е си говорим, сега ние не говорим празни приказки. Всичко, което съм казал до момента, се базира на медицински изследвания, на научни изследвания и да, не сме магиосници. Сега не може, ако имаш диоптър четворка, нали? Тук с някакви магически упражнения да ти го свалиме, не. Напротив, точно за това съвета ми е, вие може да имате нужда от очила. Отидете да ви прегледат, съберете, нали, там фитопария, не знам колко са скъпи прегледите, но да. Или пък има и безплатни прегледи в много такива оптики, правят на едно устройство, заставаш безплатен преглед, като най-точно е, нали, да ви е доктор, защото малко те устройства по някакъв път дадат лека грешка. Пък и в интерес на оптиката е да ви вземат парите. По-скоро оптиката ще ви каже, че имате нужда от очила, доктора мога ви каже, че имате нужда от операция, като и двамата не ги слушайте, нали, помислете си сами, защото какъв е бизнеса на оптиката да продава очила, какъв е бизнеса на доктора да прави операции, да ви взима прави за преглед. Нали? Ние пък защо го правиме, защо аз ги правя тези клипчета, защото са полезни и софтуера ни, който правим, достига до повече хора, до повече българи в крайна сметка. Да, пък и да помогнем с нещо. Нали? Все пак нашата цел е да направим така, че хората повече носят очила и да го няма този проблем с синдрома на компютърното зрение, ако сте го чували, Computer Vision Syndrome. И над между 60 и 90% от хората, които седят пред компютъра, имат някакви проблеми с очите. Дали ще е болка в очите, главоболие, каквото и да е, много, много, много проблеми, много гадно, заради мониторите главно, заради дългото седене пред компютъра. Знаете, че децата в днешно време израстват от 5 годишни с таблети, с телефони и ние по някакъв начин се опитваме да направим нещо хубаво, да повлияеме. Така и така няма как да започнем да живееме отново в пещери, няма как да изчезнат електронните устройства, компютрите, телефоните и каквото и да е от живота ни. Затова ние по някакви начини се опитваме поне да to make sure, както се вика, да се опитаме да направим бъдещето една идея по-готино, една идея по-здравословно и седенето пред компютрите една идея по-хелти, така да се каже. И да, затова се опитваме да направим нещо като хранителна добавка за очите, този софтуер. Благодаря ви, чао-чао!